Да, хора, днес съм с Z-Games, снимаме клип на Surf и аз И му аз му да кажа да кажа някакво. чувате са микрофона. А, В смисъл, аз се чувам. не, сега ще го намаля. Чакай, нека се сървъра. Нека тук ми тръгне сървъра И ще аз го... имам да обясня някои неща, не знам дали той има да ви обясни. И не знам. И вече включват сърфа. Да, аз не за Surf, просто за канала имам тук нещо да ви обясня. И да знаете, сигурно ще качвам клип, ако кача клип, например, ако снимам в четвъртък, ще го кача в петък или нещо подобно. Не знам, нямам график, защото ще ходя на училище и той ходи на училище и нямаме много време. И кажете в коментарите на моя клип на какво искате да снимам, на GTA, някакви такива неща, на Minecraft. Тоест и в двата случая ние сме с едни и същи графици. Тоест, Да. че и двамата нямаме определено време когато да снимаме, защото и двамата сме на Даскал. Да. И може да казвате какво. В този клип ще присъства моето ново интро. Днес го направих. И така. А пък в този клип ще присъства моето интро и outro, днеска ги направих. Също. Аз мислих и аз да справя интро, обаче се отказах. Тоест, outro бе. Да, утро. Бе, аз съм мега тъпия, защото гърмях от своите. Аз не съм свикнал да съм терористи. Съм малко терориро. Не, така е. Откъде паднах, бе? Аре всички да сме малко терориро. Хора, виждате, заклещих са. Къде, бе? Погледни как се заклещих. Видя ли къде се заклещих? Върху тебе и накрая реших да се отърва от теб. Скайтенче. Еха. Оу. Вие обаче за... Чакай, нека и двамата да се прицелим така. Аре, аз налета целя, колко пъти трябва да оцеля? Ве... Скачаш, а? И аз му тази работа. Ве, хора, с Skychain може да се стреляме, ама и двамата не можем да минем целия сърф. То всъщност никъде трябва да отидем. И аз не знам. Някой да не те оцели, бе. Да, ти. Не бях аз. Имаш един над мене. И мене оцели същия. То никъде трябва да отидем. Аз го знаех. Аз май се сетих. Оу, Сетих Една се. е, е. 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 Да, ама може и надясно да минем. Една дупка. Да, ама може и надясно да минем.
Аз вече 2 пъти умирам на дупката, като скоча на това. Като скоча на стената отстрани. А. Някой му отрепа. Ами аз какво му направя? Аре бе. Дай в някой друг сърф. Окей. Ами... Фин... Чакай, че хистрото ми пак не е заредил. В оня... Сърф ски 2 имаш ли го? Не, дай ми го. Или пак някой нов да взема? Ето. Ще взема един друг и ще го дам. Проблема, знаеш какъв е? Какъв? Че забравих с кой бутон се натиска пауза и ще ми видят скайп. Ще видят как се казваш. Да, в скайп. Аз пък през скайп правя giveaway. Или... Който, няма да си покажа скайп. който ми покаже, който ми прати първи поканата. На Thanks for... На 50 съба ще го покажа скайп. Който ми прати, да кажа, giveaway ще има на 20 съба. И на какво ще ги въеваш? Защото едни мои партньори, League of Legends, ми предлагат акаунт, като стигна 20 съба. Ай, ти ще го гивауейниш. Да. Окей, аз смисля, снимам клипа. Да спирам клипа и чао.